вече програмата, с която снимам. И за това, че не съм снимал клип подобно, съжалявам много. Дано да ви се видите. След клипа ще ви помоля да лайкнете, да коментирате и да кажете дали клипът ви е харесал. Компютърът ми, в който пише компютър, с Windows 8, мишката ми бъгна. Имам Winamp, интернет плеер ползвам, Gamma Player, Mozilla Firefox, моят усилител, Skype, папката ми се движи показана накрая. Уторен тук, така казвам, ако някой не знае какво означава уторен, Браумер. Се инсталирам GTA 5. Да, 5. И така де, това е уторент, за тези, които не знаят. Тук са игрите, да ще ви ги покажа да попълвате едно пищо, което ще ви показващите. Имам Jazzpunk, Minecraft, Need for Speed Most Wanted, Sleeping Dogs, Sport, Stranded, не му произнесем още името. И The Forest. Скоро аз обаче мислих да снимам на тази игра, Blame Technical Fissap. Значи не ви показах да появи тези, но забравих. Но преди да снимам на тази игра, мислех да снимам на спор, ако не знаете какво. Всъщност пишете в коментарите на коя игра искате да снимам. The Forest, Sleeping Dogs, Sport, Stranded Deep, или казах го написах, Need for Speed, Minecraft, Jazzpunk, Blame Technical Fissap, Deadpool и игрите Autosport. Така че ако решите, ми пишете в коментарите, вече снимам тази игра. Ако GTA 5 ми тръгне, ще снимам на нея, ако напишете в коментарите. Тук новата папка ми е с две игри, уши такива, нали, преди ги играх. Това са iStory, това. Inner Building и моята защитна програма AFG. Имам си старт меню, с кой Windows съм? Ами с Windows 8 съм. 7 не върви на моят компютър, Windows 8 само не върви, така че това 7 върви, обаче не е хубаво на новите компютри. Аз не знам какво друго да ви кажа. Ако искате... вижте само, че Majorов между другото съм служил за картина, което няма никакъв смисъл, не знам, що съм го служил. Много видрим. Смешно малко и аз за това клип поне да го сложих. Иначе принцип съм с стандартната картина. Не знаете коя е стандартната картина на Windows 8, ако сте с такъв Windows. Ако не, проверите в интернет. Мисля това да е за този клип и чао и до другия път. Може би. Не бъде коса, чао.